Има предложение. Нека двамата състезатели да се явят на старт финалната линия. Не, нас какво ти предложи? Сме на колите болите. Да, ама това е много рисковано. Не, по-добре да не го правят това. Ей, не така бе, не бе. Нито си отиде там. Следва атракция за публиката. Финала ще се кара в обратна посока. Като двамата състезатели ще имат възможност за една познавателна обиколка. Не бе, той двамата майка. Да, просто на обратно на пистата. Ма чакай бе, един... Това, което е атракция в момента, по това движение на пистата наобратно, от това, което сме свикнали да гледаме, всеки може да загуби или да спечели състезанието в зависимост от това как ще вземе първия завой след правата. Цялата права е по надолнище, след това имаме един много дълъг завой, който обикновено хората го вземат на 2 или на 3 пъти. Ето сега втори път. С ниската скорост, разбира се, взема на 2 пъти. С високата да видим. Тази една опознавателна обиколка едва ли ще бъде достатъчна на пилотите. Надявам се да наблюдаваме наистина интересни 3 обиколки, тъй като пилотите ще има да натрупват според мен много грешки. Това е напълно ново трасе. Независимо дали се кара писта с автомобил или с кар. Така ли? Така ли? Yes, I can say yes. Cause every girl here. Oh, she's a diva. They say she's too unbelievable. They say she used to slow down. И така да видим борбата за първо и второ място. Три обиколки на напълно новото трасе. Финалистите изглеждат готови. Старта е даден. Давай! И така да видим интересното спиране на първия завой след старт финала. Много ранно спиране. Oh, she's a diva.
Виждате колко по-късно спиране на алфата. Така си знае. Давай, давай, давай! Ето за какво става точно на въпрос. Последна обиколка са пилотите. Няма! I'm calling out for you and give me back. Предстои да видим финала. Металфест 2010